Защо не ми дава да й махна мисъс? Чакай малко. Туби, кома мама правите ви с Джарито? А, ко папка ти мама Джарко? Джарко иска да играете мече. Тупчо, Джари лекичко мама, оплете се, бебе. А-а, Джари лекичко мама Стувинци. Пухна мама слънцата. Чакай, Туби, не ме карай там да ходим, само кърлежи ми трябва. Май нема. Тук има тръни, боса съм. Ми да не си. Жиха ми е. И на мене да не че не ми е. Джари, лади, Джари, ела, мама. Туб, че айде, мами. Туб, е. Жиха ми. Жиха ми, да. Браво, мами. Браво, бебе. Ох, той се чака. Браво, ти, миличкия. Аз забравих. Брат ми, на къде ли избега? Не знам, тогава. Нали, още един има. Той е само един. Той къде избега? А, върнал се. Не, къде викам избега? Не знам къде. Оп. Настъпи ме. А брат